Здравейте, приятели! Показвам ви за продажба един страхотен двустаен апартамент, който се намира в жилищна сграда, в горната част на града, близо до гората, с ниска такса поддръжка, индивидуални партиди за тока и водата. Какво още да кажа? Апартаментът е изцяло южен, намира се на трети етаж, като в него към цената влиза и много голямо подземно парко място. Имота е южен, казвам, слънчев, с камина, също трябва да се отбележи. Има нужда от ремонт, просто в момента не е почистен, показваме го така както е. Малко ще излезна на балкона да покажа страхотната гледка, тък му изгря слънце днеска, а после ще се върна да покажем антрето и спалнята. Ето това е двора на комплекса, по-скоро както казвам жилищна сграда. Имаме голяма тераса, ето да я покажа може би първо нея. Изцяло южна, от тук се вижда целия източен, югоизточен дял на Пирин планина. Ето така да покажа. Юг, югозапад. Вижте колко е приятно и колко е красиво. Ето, това е гледката от този имот. Един от най-хубавите имоти. Пак казвам, жилищна сграда с ниска такса поддръжка, много добре поддържана. Винаги има охрана в нея. Долу на рецепцията. Винаги има на кой да почукате. И невероятни гледки. Повтарям, в цената е включено и много голямо, широко подземно парко място. Ето го имота. Влизаме отново. Тук имаме камина, работеща, даже в нея има малко дърва. Имаме голям диван, сгъваем, маса за 4, доста голяма кухня. Стара е, но в смисъл много. Мебелите почти не са използвани, много малко използвани имота, нищо че е в лошо състояние. Ето, тук е място за телевизора. Трябва да се махне, той е стар. Ето това е антрето. Вижте колко голямо антре. Вляво е входа. Като тук може да се сложи доста голяма окачалка. Айде да покажем банята. Тя е малко тъмна. В момента нямаме ток. Не сме го пуснали, но хубава просторна баня с душ-кабина. И имаме много слънчева, южна, просторна спалня. Вижте, дори лежейки си на това легло, голямо двойно легло имаме тук, може да видите дори и планината. Ето вижте какво се вижда от самата спалня. Имаме страхотна гледка, наистина и от двете стаи, от хола и от спалнята. Огромен 4-крилен гардероб с надстройки, дори може да се направи по-голям, ако искате по-голям дрешник да си направите. Тоест апартамента не е малък, голям, хубав, южен апартамент. Мебелиране, мебелите са стари, но са в много добро състояние. Просто има нужда от едно боядисване и от почистване. И може да се ползва перфектно. Сега, който иска, наистина може да си смени кухнята, да си я направи по-модерна, защото все пак това си е стара кухня. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. Отново излизам на балкона. Тук пък през зимата ще бъде много по-слънчево, защото слънцето пада по-ниско и много топло. Сега в момента слънцето свети високо и отвънка е топло, но вътре е много приятно и прохладно. Дори не ви трябва климатик за охлаждане, по-скоро ако ще си слагате климатик, той ще бъде за отопление, колкото и парадоксално да звучи. Ето просто показвам. Ето е камината. Тук също има гардеробче вградено, забравих да го отбележа и него. Така че имаме доста голям гардероб в самата спалня. Тук имаме малко гардеробче, доста голямо антре, голяма баня. И вижте какъв хубав, голям, просторен хол с камина. Пак казвам, едно хубаво боядисване, едно почистване и апартамента влиза в кондиция. За повече информация обадете се, ден предварително ще ви организираме огледи и ще ви го покажем на място.